26 настоящи и бъдещи родители от Благоевград ще се включат в лекция за отглеждането на деца на 21 октомври. Центърът на Пиринско е деветият град в страната, където ще се проведе лекцията, организирана от популярно списание за детски грижи. Има една основна лекция, която е от специалист, който така представи освен теоретична и практическа информация на родителите, което е чудесно, тъй като в края на всяка лекция те могат да задават своите въпроси и да научат всичко, което ги интересува, свързано с бременността, раждането и отглеждането на детето, разбира се. Интересът към специализираната лекция за бременност и майчинство е голям не само от страна на бъдещите и настоящи майки, но и от татковците, които с интерес искат да научат повече за отглеждането на децата им.